Така, не съм правил скоро клипчета. Сега ще ви покажа горе-долу какво се занимавахме 3-4 съботи и недели. Така, айде да започваме. Така, първото нещо, отправихме ВИК-то тук в мазето. Така, и го пуснахме горе. Тук направихме и мръсния канал. Пуснахме го за проба и тук протече. И сега миналата седмица се хванах, баща ми, почива, пуши цигара. Миналата седмица с племенника ми се хванахме и изкопахме канала. Остави там още малко където са децата, да го докопам, за да смениме тръбата. Ето и тук какви сме ги надробили. Разкъртихме, шприцовахме, сега ще го замажаме с циментоваров разтвор. Тук при теста 72 часа бяхме, последния ден беше се отхладила тази тапа и малко ни е напръскала тук стената. И сега правим реално нов тест. И след това почваме да запълваме, даже още днес почваме да запълваме дупки, както тук сме направили. И ако не мине черна котка път, неделята ще сменяме дограмата и ще ви покажа и с новата дограма и вратата. Това е за сега, айде, чао!